Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашият канал. Мили мои, след като вие решихте седмичната прогноза да бъде разделена в две видеа, вече сте във второто видео, което е за работа и бизнес за периода от 16 септември до 22 септември. Над 70% от вас гласуваха за това, че желаят седмичната прогноза да бъде в две звена, работа и бизнес и любов и личен живот, за да може всеки да се фокусира върху темата, която го интересува и да проследява енергията съответно през седмицата на това, което му е на дневен ред. Така че, мили мои, вече седмичната прогноза относно любов и личен живот е готова. Може да я видите в каналът на Блеслав, а сега ще направим и тази за работа и бизнес. Имайте предвид, че вече ще има две общи енергии. Едната ще си бъде за работа и бизнес, а другата ще бъде за любов и личен живот. Сега, мили мои, ще разберем повече за седмицата 16 септември, 22 септември. Ще изтегля общата енергия от цикълът на живота, като директно ще я обърна, понеже те са дволицеви, и после ще ви разкажа съответно какво имаме, след като подредим всички карти. Нека да видим какво ни предвещава енергията в работата и бизнеса в периода 16 септември, 22 септември в работа и бизнеса. 16 септември, 22 септември, обща енергия. Сега, мили мои, преминаваме към съответно дните от понеделник до неделя в работа и бизнес. От понеделник до неделя. 16 септември, 22 септември. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Нека сега да направим още едно разбъркване за петък, събота и неделя. От 16 септември до 22 септември за работа и бизнес. Петък, събота и неделя. Сега ще подредим и ще разберем повече. Имаме понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Започваме, мили мои, с енергията на седмицата 16 септември, 22 септември. Общата енергия е Judgment. Judgment е страшният съд. Judgment в кръглия таро дек на цикъл на живота е много интересна, защото погледнете, имаме един огромен ангел на справедливостта, който съобщава нещо на цялата Вселена с своят музикален инструмент. Това ни говори, че в работа и бизнес през тази седмица за много от вас ще се случат някакви съдбовни промени, съдбовни прозрения, нещо, което ще ви придвижи в нова посока, нещо, което дълго време сте чакали. За някои от вас това може да е започване на нова работа. Все едно денят на страшния съд. Най-после да получиш това, което искаш. За други от вас ще бъде дълго желано повишение, защото когато има judgment, това е един вид денят, в който най-после получаваш това, което искаш. И това е седмицата, в която най-после много от вас ще получат това, което дълго време са се борили за него. Най-после идва тяхното време. Така че тази седмица ще бъде много силна и много така подкрепена от Вселената и от ангела-хранител, както се казва, на всеки ще съдейства за това вие да се чувствате добре в работата, в бизнеса и да се чувствате удовлетворени най-после. Нека да видим понеделник. Оф! Оф!
разбитото сърце. В понеделник, мили мои, в работата и бизнеса означава това някакво предателство. Някой ще ви накара да се почувствате разочаровани в понеделник и това ще ви накара наистина се почувствате зле. За съжаление, понеделник ни дава енергия на някакво разочарование и то може би от близък за ваш човек в работната сфера. Може да е колега, може да е бизнес партньор или някаква провалена сделка, в която вие сте вложили сърце и душа и изведнъж нещата не се случват по най-правилния възможен начин. Понеделник дава... За някой дори може да бъде един вид неудовлетвореност от това, че не си харесвате работата, не се случват нещата по правилния начин. За други може да бъде някакво известие за нещо, което не ви движи напред в работен план, да не кажа тип уволнение или не знам съкращение, нещо, което... Разбира се, сценариите за всеки ще са различни, не си мислете за най-лошия сценарий, но въпросът е, че тази седмица, каквато и промяна да дойде във вас, макар и някой път чрез негатива, тя ще ви доведе до това, което заслужавате вие в следващ момент. Така че, дори в понеделник да се случи нещо отрицателно в работен план и в бизнес план, не дейте да се вкопчвате в идеята, че това е един вид края на света. Защото тази промяна, макар и негативна към този момент, може да ви доведе до много позитиви след това. Просто вярвайте в процеса. Вторник в работа и бизнес. Six of Swords. Six of Swords ни говори след конфликта, след нараняването, вие най-после да се махнете от тази токсична ситуация и да посрещнете един покой, едно спокойствие, една атмосфера на... Да се почувствате добре. Един вид няма дълго време да се задържите в това разочарование от понеделник. За някои от вас това ще бъде буквално да пътувате по работа, да се почувствате по-добре от това пътуване дори. За други ще бъде да посрещнете хора, които идват отдалеч за някакви бизнес дела с вас. Но като цяло ще има движение и то движение в положителна посока. Във вторник. В работа и бизнес. В сряда в работа и бизнес Five of Swords конфликта. Вие напускате този конфликт още във вторник. Макар, значи седмицата очевидно няма да е лесна нито в личен план, нито в служебен план. Но въпросът е, че вие ще успеете да се справите с тази конфликтна ситуация. Защото в сряда няма да и се поддадете. Просто ще си кажете, окей, каквото било, било, моят път е другаде, аз имам нужда да се чувствам добре и няма да се поддам на тази ситуация, каквато и да е тя. За всеки ще е различна. За един може да е конфликт с колеги, за втори да е конкуренция, която да се опитва да ви потиска. Нещо, което ви изкарва от баланс, но вие си казвате, окей, аз съм силен и няма да се поддам на това. Няма да седа в тази ситуация. Четвъртък. Eight of Pentacles. Вие вече сте фокусирани в своята работа в четвъртък. Конфликтните ситуации от първите три дни са приключили и вие вече сте фокусирани в своите цели и в своята работа за периода 16 септември, 22 септември, от четвъртък нататък. Вие вече знаете за какво се борите, знаете за какво работите, не си губите времето с конкуренти, с... злосторници, с хора, които ви разочароват. Просто приключвате с тях и си гледате своя труд, своята работа и това, което ще получите от него. Това е човекът, който работи съсредоточено и знае в какво влага силите си и труда си и се чувства добре от това нещо. Петък в работен план. Силата. Ето, мили мои, казах ви, имаме градация, силата, връщате се към силите си. Това означава, че най-вероятно в петък вашият Judgment Day, вашият ден на справедливостта, най-вероятно за повечето от вас ще бъде в петък, когато вие ще усетите, че имате куража, имате силите да продължите напред, защото започвате да получавате това,
което истински желаете. Започвате да виждате справедливостта в работния процес, в работата и в бизнеса, която идва за вас. И започвате да се чувствате много по-добре. Ако в понеделник сте в енергията на разочарованието, то в петък вече сте в силите си. Върнали се там, където принадлежите към силите си. Събота в работа и бизнес. Казах ви, Magician, ново начало. Вие се чувствате силни, физически, психически, емоционално. Преодолели сте стреса от седмицата, преодолели сте битката от седмицата. Успели сте да се върнете към това, което ви дава истински финансови постъпления, към фокуса си към работата, без да се разсейвате от хора, които се опитват да ви вкарат в конфликт. Хора, които служат на един вид, са против вашия интерес. И в събота ви осъзнавате своята сила, ви осъзнавате своята мощ. Вие сте се върнали там, където трябва да бъдете. Към куража и към това да сбъднете всяка своя мечта. Магиосника проявява в живота си всяко свое желание. И вие се връщате към себе си, към силите си и към вярата, че заслужавате много повече от това, което сте получавали до момента и сте готови да се борите за това. В неделя в работа и бизнес, Five of Pentacles. В неделя говорим за някаква финансова нестабилност. Може би за някой от вас няма да има достатъчно пари за някакъв определен проект. Може би финансовите очаквания, които сте имали от вашия труд, който сте положили, няма да са достатъчни, но аз вярвам, че вие ще съберете сили да се стабилизирате тази седмица, защото ще получите буквално знак от своите ангели, че вие имате подкрепа, която макар тази седмица да не виждате колкото и да е, така да се каже, трудна, вие ще бъдете подкрепени и не трябва да се предавате. Дори да имате финансови трудности и финансови проблеми, с магиосникът от събота вярвайте, че може да се справите с всичко. Единственото, което трябва да поддържате, вярата си в себе си. Да вярвате, че трудът ви ще получи това, което заслужава. Основната енергия на седмицата е пробуждане. Основната енергия на седмицата е всеки да получи според заслугите си. Всеки да премине напред. Енергията на Six of Swords излиза и в личния живот, и в служебният, професионалният живот, работа и бизнес. Няма да е лесна седмица. И за двете прогнози няма да е лесна седмица. Но това е седмица на напускане на ситуации, които вече не са в наша полза. На битки, които не са в наша полза. И в личен план, и в служебен план. Време е да се излезне от токсичното. Време е да се огледа човек и да види истинския мащаб на ситуацията. И ако е там, където не трябва да бъде, не се усеща добре, чувства се предаден, чувства се с разбито сърце, да знае, че има помощ за него, която идва отгоре буквално. И ще му бъде помогнато. Но както е казано, помогни си сам, за да ти помогне и Господ. Ако вие не си тръгнете от ситуациите, които не ви служат, няма как да получите и помощ отгоре. Тоест, първата стъпка, първата крачка, първата вяра, първият кураж е от вас. И след това идва помощта от ангелите. Пожелавам ви, мили мои, пробудена седмица. Пак казвам, няма да ни е лесна тази седмица нито в служебен план, нито в личен план. Но всяко зло за добро. Ангелите са с нас, Вселената е с нас, ние сме със себе си и трябва да вярваме, че най-доброто предстои. Благодаря ви, че бяхме заедно, мили мои. Blessed love!